така да дойда в този си вид и в моята ситуация тук, но съм сигурна, че Стефан Данилов е сред нас и си казах и как път да не дойда, като той ще е там. Така че, сега ще прочета. Значи в връзката ми с Стефан Данилов, аз мисля, че имам така някои свръхестествени моменти и част от които има и в книгата, които сме описали. Така, ще видите. Ще прочитам. Вече бяхме завършили 2-3 години играех в провинцията. Една нощ сънувах, че двамата с мастера пием кафе в Народния театър. Не го бях виждала 3 години. Хубав сън, събуди се много щастлива. Скоро след това ме назначиха в Народния театър. Влизайки в театъра, попаднах на Стефан Данилов в кафето. Извикаме, пихме кафе. Това е част от тези свръхестествени истории, за които аз и мисля, че имаме такава връзка. Така, другото, което си спомняме, че се правеше, че не знае нашите имена. Редовно ни подвикваше на Стоянки и Марийки и Буби. На мен така ми викаше. На мен ми викаше и Стефания. Веднъж не беше сигурен Стефи ли съм, Софи ли съм. Погледна ме, чудеше се и ми каза Стуфи. Нещо средно, мен много ме разсмя това нещо. Много беше смешно. И когато отидохме на 75 годишнината му и се редихме 3 часа на опашка, за да го видим и да го поздравим лично, аз се чувствах като във филма Кръсника. Стигнахме най-накрая до него и се оказа, че отлично знае имената ни. Хем бяха минали доста години от нашето завършване, например. И не само, че ги знаеше, ами следеше кой с какво се занимава, колко деца има и как се е развил живота. Просто наистина се правеше, че не ги знае. Какво да кажа, наистина се чувствам като... Сигурно и повечето приятели и колеги се чувстват по този начин, като благословени да са студенти на този голям човек. Казвам човек преди всичко, защото много ми хареса как сте завършили нашия разказ. Аз там казвам, че наистина може би един ден ще се появи много по-голям актьор с много повече титли, много повече награди. Може би много по-талантлив от него, но няма да се появи такъв човек като Стефан Данилов. Защото той беше съвкупност от изключително много чисто човешки качества, такива, които в днешно време са абсолютен дефицит. Но най-важното, което той умееше и това, което най-много даде на нас, ни научи на това, че умееше да обича. Аз цялото си сърце истински страдаше, когато не може да помогне на някого. И ще ви разкажа, няма да чета от книгата, ще ви разкажа неща, които не са влезли в книгата, за да разберете, да, ексклюзивни бонус трак, така, в музикалните албуми, така, бонус трак, нали. За да ви покажа какъв, как да го нарека, етикет за качество беше това, че по някакъв начин фанелката ти, на всичките тия випуски, които той изкара, на фанелката ти отзад пише Стефан Данилов. С брат ми решаваме, че се прехвърлиме там, където има някакво развитие, там, където можеш да нещо да направиш със себе си, не само като актьор, но и като личност. И ще се прехвърляме за наше щастие при Стефан Данилов, който на другата година взимаше клас. И кастинг. Аз не съм много съгласен, Софи. При нас поне не беше така. В смисъл, мастера нямаше нищо против да се продаваме кой както може. Самият той много ни продаваше. И където има някакво участие, отидете бе деца, отидете бе, заметим парите бе. Така беше, поне аз така си го спомням. И имаше кастинг в първи курс пантомима. Кастинг за някакво, не помня какво беше, реклама ли беше нещо, там имаше някакъв кастинг. Отиваме ние на кастинг с брат ми. И сядаме там в една стаичка, идва една жена, казва: вие деца, ние за кастинга. Вие актьори ли сте? Ми казваме: учим в Националната академия за театрално филмово изкуство. Чудесно, какво учите там? Ние сме първи курс, пантомима. А, чудесно, е тук на тия листчета попълнете имена, координати оставете, ние ще ви се обадим. И ние чинно пишем там какво трябва да се пише, оставяме листчетата и тя казва: благодаря ви, това беше. Добре, интересно. Чуден кастинг. Чувал съм, че там те викат нещо, дават ти някакви актьорски задачи. Нещо играеш, снимат те, после някой гледа и така се, нали, по филмите така го правят.
В случая не беше така. Пишеш лището, оставяш, благодаря ви, това беше. Никой не се обади, естествено. Както и де, минава това време. Вече сме първи курс актьорско майсторство при професор Стефан Данилов. Същата агенция обявява нов кастинг за реклама. Отиваме ние на кастинг с брат ми и още няколко колеги от класа. Но тогава бяхме само аз и брат ми. И отиваме. Същата жена излиза, казва здравейте. Казва здравейте. Вие и ние за кастинга. А, чудесно. Вие актьори ли сте? Казваме, ми студенти сме в НАТФИС, първи курс при професор Стефан Данилов. Заповядайте, влезте. Казваме, бре. Той имало значение. Тогава си мислех, нали, ето, виждаш ли какво значение има сега при кой учиш, всичко е с връзки, всичко е такова, но всъщност се оказа, че не е точно така. Оказва се, че когато Стефан Данилов ти е учител, това е гаранция за качество. То всяка една идея, някакъв процес беше много неясно. Така си спомням, когато разбрах, че мастъра си е отишъл, седнах на леглото и ми стана някак много, някакси много тъжно, че все едно някакъв супер специален период си е отишъл от моя живот и няма повече да се повтори, въпреки че отдавна вече не бях негова студентка. И си мислих как някакви хора ще кандидатстват в НАТФИС, обаче няма да могат, няма да имат шанса да се докоснат до този човек. И си казах, ей, колко тъпо, стана ми малко такова жал за тях, въпреки че има супер преподаватели в НАТФИС. И си... Той умееше да прави студентите си по някакъв начин общност, запознаваше. Ние имаше един такъв ритуал на сцена Кръстопът, който е него фестивала. Срещаше старите си ученици с новите, т.е. завършва четвърти курс, изнася представление вече с билети като реализирани бъдещи актьори и води новия си курс, който е събрал, да ги запознае. И някакси, когато сме се срещали помежду си в театри, засичали сме се, имахме усещане, въпреки че не сме били толкова време заедно, че сме част от някаква общност. И съм слушала истории от колегите, които са тук и не искам да благодаря най-вече, защото тази идея нямаше да бъде реализирана, ако не бяха актьорите, които се съгласиха да разкажат своите лични истории с него. Не се обиждайте, момичета, страхотна инициатива. Но Стефан Данилов не е за описване, Стефан Данилов е за преживяване. И ако не сте имали шанс дори за малко да прекарате време с него и да му усетите гравитацията и тя да ви завърти и така, защото той си имаше едно масивно гравитационно поле, ми няма да го разберете нито от книга, нито от филми, честно казано. Наистина, това трябва да се усети. Но, тъй като вече има една книга и според мен тя е страхотна книга, защото ми я пратиха на имейла за някакви редакции и корекции, ако имам някакви въжделения. Имам я цялата, дори историите, които са паднали, ако искате мога да ви я дам на половин цена. Пишете ми на parashkilov7@gmail.com. Шегувам се естествено, това дори не ми е имейла. И все пак пробвайте. Така, но това, което исках да ви кажа, че така или иначе книгата е страхотна. Аз като човек, който го познава, ако я чета, ще си помисля, ай си да глупости. Дай сега тук да кажем нещо и нали всички го знаят. Глупости. Всеки суперлатив, който ще чуете, е абсолютно на място. От това, което съм чел и нищо не е в повече. Така че след като си вземете книгата, ви препоръчам просто да гледате, да си пуснете няколко негови филма. Да го погледате малко и след това да прочетете няколко от разказите и просто да се настроите, че наистина има човек, който може да бъде толкова обичан. Представях си, че по-скоро ще чуя истории, които са изцяло величаещи и може би много тъжни. Редно да споменем имената на всички хора, с които се срещнахме, част от тях разбира се, сами написаха текстовете си и с нас приказваха Параскева Джокелова, Иван Бърнев, Асен Блатечки, Свежен Младенов, София Попчева, Антуанета Добрева Нети, Иван Юруков, Павел Иванов, Ралица Паскалева, Лидия Инджова, Александър Кадиев, Деяни Дарин Ангелови, Стефания Колева, Явор Вълканов, Ваня Щерева,
Ненчо Илчев, Евгений Будинов, Никола Барашкевов, Ана Пападопол, Валерий Йорданов, Асен Данков, Радина Боршуш, Севар Иванов, Евелин Костова и Башар Рахал. Аплодисменти все пак за тези хора, които ни разказаха.